Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Фомекон и днес ще ви покажа как се ползва плагина World Edit и ще покажа линк къде се го изтеглите. Така, първо ще покажа най-лесната команда, която е за блоковете. Така, пишете repl, всъщност трябва да вземете какъвто искат предмет, аз избирам Diamond Килка. Пишете repl и си избирате материала, както е и така. Repl и си избирате материал. Аз ще избера wool. Аз ще избера дърво. Така. И като натиснете десен бутон на някой купче, то се превръща в блока, който сте избрали. Както и тук. Примерно ако искам repl, може и да сайдито. repl и тук се превръща вече в stone. Както виждате сега. Stone. Ето, превръща се в Stone. Така. Ако искате Diamond Block, пишете Diamond Block. Ето, и се превръща в Diamond Block. Така. Вторият не, всъщност първо пишете Land. Така. Вторият урок е маркиране на места. Както ще направя в момента. Маркирайте първо с ляв бутон. Отидете до противоположния ъгъл или където искате. И пишете set /2 set 0 или избирате материал. Това е за да го чистите set 0. За да изберете материал, пишете първо с ляв бутон. После с десен пишете set. Ето тук ви излиза set и stone, примерно. Ето и аз трябва сега да се... В началото пишете, както ви казах, land. Не. Ето, land. Изправя една брадичка. Така, третият урок е, трябва да направим във въздух. Как се прави сфера? Така, първо пишете hi, sphere. Избирате, чакай, как беше? Да, избирате се първо материал, после радиус какъвто и да е. Примерно 25. И сега зарежда и сега ще видите една сфера. Ето, както гледате се генерира сфера, която е от глас. Ако не знаете айдите на глас или на подобни неща, пишете, тоест вместо това 20, пишете вместо това 20, пишете примерно stone. Пишете примерно stone и 25, но няма го правя сега, защото направихме вече една сфера и в момента се измъкваме от нея. Така, следващият урок, сега какво да ви покажа? Пирамида как се прави. Така, първо трябва да отидем на някакво място. Малко ми лагва. Така, спидве. Малко така ще може да краши сървъра. Ужас. Така, пишете hi и pyramid. Така ли беше? Да, hi pyramid. Блок примерно 20 пак. Не, чайте. Sandstone и размер колко? 25. И сега ще ви излезе едно нещо. Ето, пирамида направим в момента. Една нормална пирамида, която не е пълна. Но ако искате пълна, или ако искате пълна сфера, пишете sphere. Ако искате пълна сфера, пишете sphere, блока, блок, радиус. Това е за сферата. Ако искате пирамида пълна, pyramid, блок, size и така. Така. Следващото, което мога да ви покажа е... Чакайте, какво мога да ви покажа? Да. Как се... Постоянна пирамида, чакай да я видя. Извинете за забавянето, искам само да ви тази постоянна пирамида. Какво има в нея?
Добре, да не се разтивам. Така. Следващото, да, беше. Не, всъщност пишете пак land, за да е по-хубаво. Така. Маркете с ляв бутон, после с десен и пишете expand и това, кажете го. Колко нагоре искате да ви е площта, примерно аз искам 15 и пишете после U. Така. Сега пишете WOWS и в какъв блок искате да ви е това. Аз искам Diamond. И готово. Става. И това беше за целият урок. Надявам се да съм ви помогнал. И чао!